Е, то спразняр пак, аз ще вземам само Иляна и сега ми вика долу сме. Това са Жанката, ще ходим на кино, викам, опа, към няма давам пари за такси. Ай, мой да смесени чувства. Искам бърз въпрос, какво мислиш за филма? Много е хубав филм. Колко му даваш ти на 10? 8. И виждах екрана хубаво, виждах всичко супер бърнат. И 3D-то още повече ма забърка, направо малко ма цепи главата. Направо се бъгнах си, отлиях някакви кът си с на Call of Duty пълно време. Еми, май искав, че има много духовни работи вътре. Опа, то става ме някакъв добрия жук, най-добрия влог. Аз съм Жанката, най-добрия влогър. И който иска да спазарува HHC, може да си попълни отдолу данните във формуса, който съм оставил. Като така помага супер много на канала. Има някакви промоции, ки съм пуснал като за Коледа. Може да ги видите. Добре, маняци, как ще си изтърва камерата. Теди, тя ми на Аватар. Сме се събрали бая хора. И чак не мога повярвам, че ще ходим толкова много хора на кино. И да, сега отивам, за малко ще трябва да го оставя, обаче е тук, докато отключа колата и оправя нещата, това че аз писал те са ми предсети. Съм взел тещо, че се сменя, ако някой иска във Варна да го нося, даже се чакам с едно момче, да му оставя на него, тая бележка е важна, да се я прибера. Скупвам май бюро с регулируема височина. Още се чудя. Мисля дали да се го взем, дали има смисъл. Май намалено с 40% е. Опа. Май намалено с 40% и не знам дали друг път ще го намалят пак на такава цена. Или по-скоро ти на такава ще го намалят, ме дали на по-малка ще го намалят, защото то по-малко от 40% вече му тя горницата на тях. Опа. Чувам да взема и Илянския, трябва да взем някакви топчета за дрехите на СКГ, за това с плат и да ги оставим на друго място. Право много задачки. Коста, маняци. Бе, то спразняр пак, аз ще взем само Иляния и сега ми вика долу сме. Още като ми каза долу сме, си ми става ясно, че трябва да правя пак нещо. А той само като ми каза, аз с Жанката ще ходим на кино, викам, опа, няма давам пари за такси. Топа. Да, ще гледаш на мене. Ето тук сме с Селянския, тия ще ходят на кино. Аз съм болен на гъс. И се прибирам при жената, защото трябва да оздравявам. И да ям пилешка с супа. Да, секунда само. Жанката пак не може да шофира маняци. Ние бе отбиваме тук да му давам, че има човек зад мене. Не, аз имам кабел направо, ще дам. Не, направо ми се върти свят. Не знам къде се намирам. Бъй, какво правиш ти като кашляш, бе? Втори ден съм с температура, брат. И ползваш ли хапчето? Не ми... Вчера пих само норофен стоп, колко ама не иска съм на антибиотика. И къде се разболя? При болността? Знаеш ли, че след фабрика? След дня фабрика. Ето, студента се събуждам, гърлото ми беше някакво сухо. И свикам, може да е от вейпчето, да го помпах постоянно. Защото си взех едно вейпчето, те са из деца с праскова. А ти са много гадни, бе, заради това... Да. Заради това хладното, хладкото пак аз. Да, е. И свикам сигурно оттам е сухо гърлото. И нали бях на рождения ден на тато. И... Ти еш на рождения ден на тато? Да, тато да еш здрав. И да, и просто на следващия ден вече аз попинах малко там. Като никога. И се събуждаме направо кашлица, брат. Значи кара колата. Да, да. Така се отдоса с едната ръка. Не, чаято си. Вече се чувстваш, наистина. Наистина се чувствам, брат. Ма аз е много съм чувствия и сега взях и две направим как да закарам да не чакате автобуса, момичета. Че много студено навънка зима е. Чу ли Миша? Чу ли Миша какво прави? Казва само и само да ревува, а Миша ти не е. Не, това най-го е страх, ме. Не, ме казал, защото нали имаше по новините го отдаваха преди, че маняците с S5 или с някакви по-хубави коли спирали по спирките на студентски град и качвали, и някакви момчета направо са качвали полици. Докато чакали и аз там, защото не съм журналист. Не заради Мишо. Тя Мишо знае, че аз съм и казал да ни вярва нищо, което аз кажа и да нищо, което ти отхвърля. Аз мисля да не ти вярва. Я не ти вярва. Жанка, ако искаш, дай минем, дай минем от тук в дясно, брат. Те ли? Еми, аз ще дам пътя между другото, аз речем. Защото тук, виж колко интересно стана нататък. Дай тук в дясно. Ще минем през... Май дай, Жанка, изобщо не трябва да стане.
Я ще и си мислям, защото Мирко, брат. А, в кое кино сте на това? Е? До там, дето ти е това, брат. Ама трябва да минем да вземем някакви платове. И платовете после ще ги вземат. Айде. Без автобус и да чека, а ние чак толкова с фрапантно. А ти ако скаш пред посредата на... Ами тя виж как откъде, а тя се радва, изобщо спрях. Право, тя да се радва. Ти ще еш да я лежиш, тя ще еш да се очи да спокоя. Никой няма да разбере. Бъде, гледах уникален филм Маняци Блиц с Джейсън Стейтъм. Това е филма, на който ние добрите печелят накрая, ми накрая полицаите, ето ще са добрите и трепят лошия маняк, защото няма по какъв друг начин да се оправят с него. Няма доказателства, няма нищо, само ед знаят, че е той. Сигурно са, че е той. И накрая куката го отрепа, а? Да, но много по-динамичен начин. Историята е много по-такава. Направо те кара да наистина да го намразиш, той е лошия герой, който е един вид. Да се заслужава наистина да го убият полицаите. Много хубав филм. От 2011 имам го с BG Audio. Много е хубав. Е, то с BG Audio съм представил. Аз съм го гледал един път без BG Audio. Ай, маняци. Хареса ли ти филма, Душка? Да, батка. Виж, ах се напикая, маняци, направо ви казвам в то, в това кино. Търча съм. И аз, брат. Ще излезнах. Аз не знаех, че има туалетна точно като излезеш. Защото нали съм от малкия град, Стара Загора, селото. И там, брат, като излезеш, мога трябва да отидеш чак примерно до Макдоналдс, до туалетната, да, да се изпикаеш и да са... Да обслужиш мога трепо. Да, да, точно, брат. Ти изпускаш 10 минути с филма и направо слушаш, че си скаш такъв. Как е другите? А, what's up, Джони? Сапо, ако става маяци, аз съм най-добрия лог режисито. Са ли филма на вас? Да, бе, много мъжки филми. Аз финала само тъп. Бъде да дам фидбек, ма дай да се гледам. Я? Да, искам да се виждам. Аз ще снимам, ти ще се виждаш. Не, аз ще снимам, ти ще се виждаш. Ма ти кът не ме виждаш сега, как ги разбираш? Аз, брат, вече... Коментирайте прическата на Илянския коментарец. Камерата е част от ръката ми, вече, брат. Аз знам как изглеждаш от всякакъв. Камерата ли да гледа? Да. Лично мнение за филма... Стига. Дай го, хора. Дай. Не, аз искам. Чакай. Добре, държи го, бре. Добре, чай, ще го държа. Искам да дам фидбек за Аватар. Като цяло, общо взето филма много ми хареса, но явно вече съм твърде късоглед. И понеже бяхме не отзад, не отпред, някъде по средата, все пак не виждах екрана хубаво, виждах всичко супер бурнат. И 3D-то още повече ма забърка, направо малко ма цепи главата. Ето Жан се снима с фенове. Много гадно така, като кажеш ми става. Във Бога си, момчета. Да. Передайте поздрави на някой. Няма на кой. На Муцана е един поздрав. На Муцана? Добре. Ако нещо не искате да си вътре, ще ме изрежем. Няма проблем. Той Жанката принцип не режда. Аз нищо не режам. Аз вас забравям, брат, защото... Гледам по-бързо, ма сега вече като се си гледам. Не, ви сте ме ги с олигофрения, виж ги. Кои ме? Стой, що така обиждат хората? А, те са ви приятели. Жанка, искам бърз въпрос. Какво мислиш за филма? Много е хубав филм. Колко му даваш ти на 10? 8. 8. Какво мислиш за 3D-то? Не беше на ниво. А за духовността? Духовността е много добре, ама... Емоционално? Добре беше, на моменти направо е така, стоя и направо поемал се въздух с маняците, дете си се гмъркат под вода, така. Би ли станал духовен след този филм? Е, аз съм си духовен, бе, кое имаш предвид? Маняците с Жанката, край с него. Изгубихме го, изпуснахме го. Няма. Най-тъжно от целия филм стана. Най-тъжно? Да, когато убиха майката с това. Да, тогава ми стана много беше тъжно, много чисто като цяло. Сума беше, брат, в началото ме викам. Но кой стана кой? Брат, си настъпа пукам. Жанката изкаже направо. Най-сече аз такъв съм накусан да не се разрива и Жанката мина аз 300 върху някакви пуканки. Това аз вечер беше пресмешно, беше пред мен и сам чувах. Към е дълба. Цяло, в началото такъв като почна и всичко беше супер предвидимо. Едно неща с Жанката, даже сега си ми сега ще стане това и ставаш това. Обаче беше от тия филми, всички филми са предвидими като цяло, освен тия деца с нетипичен край. Ама този просто беше много добре направен и беше много духовно. Да, ме има изкив, че има много духовни работи вътре. Обаче на 3D, ама да става е много приятно.
Особено ако следваш някаква религия, ти ще много, ти ще го свързаш, ти ще много красиво и много хубаво, направо много красиво, наистина. Маняци, ма никога не ходите на... HFR. IMAX. Не на IMAX, ми на ELD 3D HFR. Никога не ходите на тази глупост. Направо се бъгнах си, отлиях някакви кът си с на Call of Duty по-ново време. Филма е... Отей, че ма, направо много... Филма е... Ако с очила... Не, слушай, филма е, че... Не случайно сме създадени да виждаме 25 кадъра. Разбираш ли? Той оня не е създал с цел за ти нещо. Не да гледаме по две.